Добре дошли! Днес се захващаме с един въпрос, който всеки предприемач си е задавал. Колко време, ама наистина, отнема да се направи един онлайн магазин? И разбира се, всеки се надява на бърз и ясен отговор, нали? Колко дни, колко седмици. Напълно е разбираемо, все пак времето е пари и всеки иска да стартира, вчера, ако може. Обаче, тук идва уловката. Този въпрос, колко време, всъщност е грешният въпрос. И в следващите минути ще разнишим точно това. Защо е грешен и какъв е правилният, по-стратегически начин да се подходи? Ето и какъв е планът за днес. Първо, ще видим защо няма универсален отговор. После ще се спрем на факторите, които реално определят времето. Ще минем и през целия процес от 5 стъпки, ще видим защо понякога нещата се бавят и накрая ще сменим гледната точка. Защо това не е забавяне, а всъщност инвестиция. И така, първа точка, защо няма универсален отговор? Много е просто всъщност. Всеки онлайн магазин е уникален. Не е нещо, което просто взимаш от рафта в магазина. Това е решение, което се шие по мярка за нуждите на конкретния бизнес. Представете си го като строеш на къща. Никой не влиза при строител и не пита колко време отнема една къща. Защото отговорът веднага ще бъде, каква къща? Една малка, спретната хижа се строи много по-бързо от огромен палат с система за умен дом. Нали така? Същото е и с онлайн магазините. Сложността и обхвата диктуват времето, а не някакъв магически фиксиран срок. Добре, тогава кои са тези фактори? Хайде да ги разгледаме в детайли, защото те се ключа към разбирането на целия процес. Така, имаме 5 основни неща, които определят сложността. Първо, обхватът на функционалностите. Колко сложни филтри, какви потребителски роли, автоматизации. Второ, бизнес модела. Дали ще се продава на крайни клиенти, на други фирми или и двете, което е доста по-сложно. Трето, нивото на персонализация. Едно е да се ползва готов шаблон, съвсем друго е всичко да се прави от нулата. Четвърто, интеграциите. Връзки с складови програми, с куриери, с платежни системи, всяка една от тях е отделен мини-проект. И пето, нещо, което често се подценява, дали съдържанието и данните за продуктите са готови. Добре, а какъв е самият процес? Хайде да минем през него стъпка по стъпка, за да стане кристално ясно къде всъщност отива цялото това време. Това са 5 златни стъпки. Планиране, дизайн, същинска разработка, интеграции и накрая тестване и пускане. Важно е да се знае, те вървят в този ред и нито една не може да бъде прескочена, ако целта е качествен резултат. И така, стъпка номер 1 – планиране и стратегия. Тук е момента, в който всичко се избистря. Какви са целите, какви функционалности ще има, какви са техническите изисквания. Колкото по-добре се свърши тази работа в началото, толкова по-гладко върви всичко след това. Това е фундамента. Следва дизайнът на потребителски интерфейс и изживяване, или UA/UX. Тук мислим за клиента. Как да му е максимално лесно и приятно да навигира, да намери това, което търси и разбира се, да направи поръчка. Един добър дизайн тук спестява много главоболия и преправяне по-късно. Стигаме до сърцето на проекта – същинската разработка. Тук вече се пише код и идеите се превръщат в реалност. Изгражда се всичко от продуктовия каталог и потребителските профили до административния панел. Това, разбира се, е и най-трудемката част. Следващата стъпка са системните интеграции. Магазинът не живее в изолация, нали? Трябва да се свърже с складовата програма, за да знае наличностите, с платежните системи, за да приема пари, с куриерите, за да изпраща пратки. Всички тези връзки автоматизират процесите и правят бизнеса ефективен. И на финала – тестване и стартиране. Преди магазинът да види бял свят, всичко трябва да се провери под лупа. Работи ли поръчката? Минава ли плащането? Всички интеграции функционират ли? Целта е една. Когато първият клиент влезе, всичко да работи като по часовник. Добре, но дори с перфектен план, понякога нещата се бавят. Нека бъдем реалисти. Важно е да знаем защо се случва това, за да можем да си направим сметката по-точно още в началото. И така, кои са обичайните заподозрени за забавяния? Първо, неясни изисквания в началото. После, сложна бизнес логика, особено при B2B моделите. Многобройните външни интеграции също могат да се окажат предизвикателство. И разбира се класиката. А може ли да добавим и това по средата на проекта? Всяка такава промяна почти гарантирано удължава срока. Всичко това ни води до един ключов избор.
От едната страна е решението по шаблон. Стартира се бързо, но е доста ограничено и не е гъвкаво. От другата страна е магазинът по поръчка. Отнема повече време, да, но пък е мащабируем, сигурен и направен точно за нуждите на бизнеса. Това е основният компромис. И с това стигаме до финалната и може би най-важна част. Как да променим изцяло начина, по който мислим за това време за разработка? Защото целта не е просто да се появим онлайн. Целта е да се създаде ефективен инструмент, който да помага на бизнеса да расте и да се автоматизира в дългосрочен план. Времето, което се отделя, е пряко свързано с качеството. Дали ще се получи просто една визитка в интернет или мощен двигател за продажби, разликата е в инвестираното време и мисъл. И тук има една много точна мисъл. По-добре планирания процес не е загубено време, а основа за по-силен и по-гъвкав дигитален бизнес. Точно така. Това време не е загубено или забавено. То е инвестиция в основите, които ще позволят на бизнеса да расте стабилно. Понякога да бързаш не е най-доброто решение. Така че, в крайна сметка, въпросът, който трябва да си зададем, не е колко седмици. Истинският, важният въпрос е каква основа искаме да изградим за бъдещето на нашия бизнес. Защото правилната основа, положена днес, е това, което ще гарантира растежа утре.